Ще направим нещо... Здравейте! Днес в този 7-ми епизод ще направим нещо по-необичайно. Ще сложим всички епик карти и ще се пробваме да направим една атака с тях и да им дължа спечели. Има ли други? Не. Ще имам барбарианти. Възможно най-скъпа армия. Ракетата. Той две какво ще го сменим. Стой. Вижте каква армия. И сега ще атакуваме. Ще загубя купи сигурно, ама айде. Класна хай. Почваме. Бам! И бе, той е много бърза тос. Много бърза ще е, нещастник. Тук си дошъл с едно на поляната. Ай, барбарянки. И така е. Сулу. То сме насрама, пълно. Насрама. Чува, че има къв комедиант за нас. Да ги прекара някакъв. А то се наистина нещо, мама. Макърти. Право ма разгърна, нищо не остави в мен. Което е пълна лъжа това, което казах. Бам! Ей, той ми я взе колата. Копеле! Ще му... няма му взема. Ще ми взема. Как няма му взема? Съм маста. Ко са кефиш, бе? Майка ти дейба. Че тук ни цензури говоря за тебе. Долно копеле, майно. Сега ще ти еба живота, ще ти еба. На тъй плачи.